Здравейте! Слънчево време, но с малко по-ниски температури от вчера. Такава е прогнозата за 24 юни. Изключението са ето тези области в северна, югозападна и южна България, където важи жълт код за горещини. Там стойностите ще са до 35-38 градуса. А максималните в страната между 32 и 38 градуса. В столицата очакваме около 32-35 градуса в Пловдив, във Варна максимална температура 27 градуса. След обед над западна и югозападна България краткотрайни валежи с грамотевици. Това важи и за планинските масиви в тези райони. По нашето Черноморие ще е заплаш с максимални температури между 24 и 27 градуса, морската вода е 24-25 градуса. Вълнението на морето 3 бала. До събота постепенното понижение на температурите ще продължи. Утре след обед на места в Западна и Централна България ще има краткотрайни валежи с грамотевици. Към средата на седмицата над западната част от страната се очакват краткотрайни, но интензивни дъждове. На места количествата ще са значителни. Има и опасност от грамотевични бури и градушки. А над източна България времето остава предимно слънчево. Тази сутрин продължава. Останете с BTV.